Yes. Yes. Училище Христо Ботев. 2 години по-късно, първи и втори гимназии се сменят в Средната мъжка гимназия Христо Ботев. През 80-те години в него се постави началото на профилирано обучение във Враца с разкриването на биологическо вариант. Всички тези факти са повод за гордост. Твърди директорът Виктор Кръстев. Бан. Училището 1995 година. Трима министри на образованието, 30 поред директор. Министър на правосъдието. Ученически инициативи и поощряват дейности, развиващи желанието на учениците да участват в училищния живот. Пример за това е конкурсът за красота, който се провежда всяка пролет и който... Училище Христо Ботев. Христо се дава име и възможност. Трябва да отдадем дължимото и на екипа от сухото непокрирни педагози, които са в основата на всички успехи на своите възпитаници. Посланията са на традициите и съчетавайки... Учение. 67 преподаватели дават образование и основните насоки в живота на... Вътре сме! Тогава се срещнете с... И да опипаме специалната. Той е Меги. Не си губете времето с други така наречени мистериозни мъже. Научете бъдещето си тази вечер телепатичната древна Меги Дел. Още като сте да се прият, казва ми, обичам да няма правда да кажа. Хиляда ученици от първи до 12 клас. Всички тези дейности, както и добрата работа през всичките тези години, остават незабелязани. 1000 ученици от първи до 12 клас. Всички тези дейности, както и добрата работа през всичките тези години, остават незабелязани и средно образователно училище. Няма да повярваш, брат. Какво се случи? Пожелах си всичко и всичко ми се случи. Намерих си жена, нещо средно между Мейо Фокс и Моника Белучи. Живеехме добре, купихме си наше куче. Just come here.